Аз съм Анелия Луцинова, а след малко при нас ще дойде диетоложката Енджи Касебие, която е изключително красива, млада, амбициозна. Тя ще ни сподели нейните виждания за диетите. Здравей! Ще помоля първо с няколко думи да се представиш, да ни кажеш как започна да се занимаваш с аспектите на здравословното хранене. Аз не исках да стана диетолог. Към съвсем друга насока исках да уча и да следвам и да завърша. Но казах, че ще направя един център, в който ще науча хората как да отслабват, така да изглеждат добре като цяло. Но първо исках да стана актриса, викам, ще стана актриса и вече като хората ми познават като актриса, те ще идват при мен и аз ще ги направя по-хубаво. И оттам тръгна, после реших да уча медицина. А отне ли ти много време, докато стигнеш до правилния подход, до твоя метод? Обиколих почти целия свят и няма диетичен център, който не съм пробвала, не съм посещавала. При абсолютно всички диетолози в България и извън България съм ги посещавала, защото това ме интересуваше преди. Да. И може би исках да намеря най-лесното и най-ефикасното. Съществува ли такова нещо като емоционалното хранене? Мит ли е то или истина? Емоционално хранене естествено, че има. То, както много хора при стрес отслабват, също така много напълняват. Много хора, за да могат да реваншират на някакъв стрес, който имат или някакъв проблем, или не се хранят въобще, или прекаляват с храната. Следователно няма как емоционалността, естествено, че има значение върху килограмите и върху теглото. Добре. Разкажи ни повече за принципа на гурме диетата. Аз се кръстя гурме диета не заради това. Много хора го разбират под нещо много луксозно. То наистина трябва да е така. Това не означава луксозно, че трябва да го плащат много скъпо. Но гурме диета съм я кръстила, защото исках да обуча хората, че няма нещо, което е по-ценно и по-скъпо в себе си или от самия той. Това, което той храни тялото си и това, което той храни кожата си, абсолютно всичко, то ще бъде отговор за пред хората. Това начинът, в който той се чувства, начинът, в който неговата чиния изглежда, така ще изглежда и той. Така че ако нашата чиния не е гурме или не е естетично направена, то по същия начин това ще се рефлектира и върху визията си. Гурме диетата представлява с две думи: ядене с удоволствие, ядене с естетика и с етикет, ядене без стрес. Това означава ядене без напълняване. Звучи страхотно. Има ли храни, които не трябва да се консумират, а просто трябва да се ограничаваш в количеството? Тоест, има ли забранени храни или въпросът е само в количеството, което поемаш? Не мога да кажа, че има забранени храни. Аз по принцип съм против забранените храни, но има и храни, които в зависимост вече от човека трябва да се приемат в определени количества. Количеството не може да бъде еднакво за всичките. Количеството се определя спрямо човек, спрямо това какво изразхожда на ден в покой, спрямо това какво тренира или не, каква му е работата, колко енергия изгаря по време на работа. Така че да, количеството е, но не съвсем. Количеството е, не трябва да се забрани, но вече в зависимост от това какво е свикнал да яде, как му е усложнението, защото също има такова изследване, което се прави при нас, спрямо това как му е гена и как му е тялото. Има хора, които качат предимно в коремната област и просто спрямо това нещо се определя менюто и грамажите. Тоест тук идва мястото на диетолога, който може да те посъветва какво трябва да хапваш, какво не трябва да ядеш. Точно така. Добре. А при драстична загуба на килограми, според теб, води ли това до много сериозни здравословни проблеми? По принцип, хората, когато решат да пазят диета, гледат кога ще свършат тази диета. Затова решават да правят някаква драстична диета. В този период той не мисля толкова за здравето. Но най-малкото, което трябва да мислят, или първото, което трябва да мислят, това е, че за колко време тези килограми ще се оставят.
Като те виждат, че това няма да остане вечно и то ще остане за много къс период от време и че освен това здравословно ще навредят на много неща и на обмяната, първо място, което ще вреди по-нататък и дори с спазването на диети. И вече зависи там от колко е драстична диета и какво включва в тази диета, различните му неща. Може да дигнат холестерол, могат да получават отравяне, защото много хора не правят правилни захранвания. И при много драстични диети, ако няма правилно захранване и след определен период от време спазване на драстичен режим, могат да получават много сериозни проблеми и много сериозни отравяния също.